University Task Explore the Library. Университетска задача проучи библиотеката. Резултат. Конституция на Българското царство, приета на 16 априли 1879 година. Глава 1, член 1. Намаляване или оголемяване територията на Българското царство не може да стане без съгласието на Великото народно събрание. Конституция на Народна република България от 1947 година. Глава 1, член 1. България е народна република с представително управление, създадена и утвърдена в резултат на героичните борби на българския народ против монархо-фашистката диктатура и на победоносното народно въстание на 9 септември 1944 година. Конституция на Народна република България от 1971 година, последни промени 1991. Глава 1, член 1. Република България е демократична, парламентарна и правова държава. Конституция на Република България, глава 1, член 1. България е република с парламентарно управление. 1. 2. Цялата държавна власт проистича от народа, тя се осъществява от него непосредствено и чрез органите, предвидени в тази конституция. Никоя част от народа, политическа партия или друга организация, държавна институция или отделна личност не може да си присвоява осъществяването на народният суверенитет